Мили мои, първата ми тема е кога имаш нужда от психолог. Когато имаш трудности, с които не знаеш как да се справиш. Когато уж всичко е наред, но нещо те притеснява и не знаеш какво е то. Когато просто имаш нужда да бъдеш изслушан и приет, точно по начина, по който се чувстваш. Когато има неща, които те е срам да разкажеш на близки и приятели. Когато имаш здравословни проблеми, лекарствата за които не дават очаквания ефект, ти правиш всичко както трябва и не знаеш защо резултатът се бави. Когато имаш здравословни проблеми с неизяснен произход. Когато усещаш емоциите, но не знаеш как да ги назовеш. Когато си перфектният човек, погледнато отвън, но никой не предполага какво преживяваш отвътре. Когато толкова си се стегнал, че и самият ти не си даваш сметка през какво преминаваш. Ние ти създаваме защитено пространство, в което можеш да поспреш, да отдъхнеш, да обмислиш, да разкажеш важните за теб неща. Даваме ти възможност да погледнеш на преживяванията и на емоциите, които са ти важни, от друг ъгъл. Съдействаме ти да разбереш за себе си и за общуването с другите това, което искаш, докъдето ти прецениш със свое темпо. Намираме заедно думите и понятията и назоваваме емоциите, които може би досега си пропуснал. И още много, много важни неща. Пътят на всеки от нас е индивидуален, но се изминава по-лесно, когато си придружен с приемане и разбиране. Потърси ни.